Аудиокнига Исус у дома, духовен автор Нейл Лусио, психографирана от медиума Шико Шавиер. Глава 13. Искреният революционер. По време на една дискусия по въпроси на страната, Юда говореше с ентусиазъм за нередностите в управлението на народа и екзалтиран заяви вероятността от едно въстание в Йерусалим, когато Господ много спокойно коментира. В древни времена един цар бил считан за толкова жесток от хората в родината му, че главният пророк на царството бил поканен да поведе един мащабен бунт, за да го свали от трона. Първоначално пророкът не вярвал на обвиненията на хората, но тълпата настоявала. Царят е жестокосърдечен, той е лош господар, защото преследва, узурпира и бие васалите си из цялото царство, викали те невъзмутимо. Така станало, че добросъвестният пророк също се разярил и приел идеята за революция като единствения естествен лек за ситуацията. Затова той я оговорил тайно с няколко стотин решителни и смели другари. Но тъй като той притежавал едно непоколебимо доверие в Бога, в навечерието на събитието се качил на върха на една планина и се молил толкова пламенно за божествена помощ, че един ангел от небето бил изпратен да разговаря с него, както дух с дух. В компанията на възвишения пратеник, пророкът обвинил царя, разказвайки каквото знае от слухове и помолил за небесно одобрение на плана за един обновяващ бунт. Пратеникът отбелязал искреността му и слушал го търпеливо и изяснил. В името на Върховния Бог, планът ще бъде одобрен при едно условие. Вие трябва да живеете с царя 100 последователни дни в неговия собствен дворец в позицията на смирен и верен слуга. И след края на този период, ако съвестта ви все още е запазила същото намерение, можете да свалите трона с нашата подкрепа. Честният лидер приел предложението изпълнен с решимост. Скромен и искрен той отишъл в царската обител, където винаги имаше позиции за чистач и пое работата на един неизвестен слуга. Но веднага, щом започнал да служи на монарха, той забелязал, че царят никога няма време дори за най-малките нужди, даващи му радостта от живота. На събуждане сутрин бивал заобиколен от нагли съветници и министри и измъчван от стотици оплаквания час след час. В ролята си на баща той бил лишен от нежността на децата си. В ролята си на съпруг живеел далеч от своята спътница. В допълнение той често бил принуден да загуби баланса на физическото си здраве поради безкрайно повтарящи се банкети и церемонии, където бил принуден да слуша всякакви лъжи от устата на ласкателни и неблагодарни поданици. Той никога не спял, нито се хранил в определените часове и където и да бил трябвало да внимава за собствените си думи. Всяко по-продължително и приятно нещо в живота му било забранено, освен ако не отговаря на очакваното поведение по протокол, което задушавало сърцето му. Духовният вожд на народа признал, че царят е по-скоро като роб, жестоко осъден да служи без почивка. В пълна духовна самота, тъй като царят дори не можел да се порадва на възможността за общуване с Бога чрез обикновена молитва. В края на договорения период, пророкът, драматично променен, се върнал в планината, за да изпълни обещанието си. Когато ангелът се явил пред него, докато бил в молитва, човекът помолил за милост над царя, на когото сега той искрено симпатизирал. Веднага след това той събрал хората и уведомил всички свои съзаклятници в идеята, че царят може би е най-измъченият човек в цялото царство и че вместо очакваното неподчинение, всеки един от тях трябва да прояви повече разбиране и да работи по-конструктивно на собственото работно място в страната. Така че царят, който беше толкова поробен и нещастен, да може без проблеми да изпълнява висшата мисия, която му е поверена. И така, бунтът бил трансформиран в разбиране и служба. Юда беше разочарован и като че ли репетираше някакъв непочтителен коментар, но божественият учител го изпревари, като каза проницателно. Революцията винаги е трагичната грешка на онези, които искат да отнемат от другите скиптера на управлението. Когато всеки служител разбира дълга си в плана на живота, няма да има склонност към бунт, нито време за неподчинение.